най-вече идват млади хора, които искат нещо различно, да усетят нещо, да се изкефят, както ние казваме. Просто идват да се забавляват, да разпуснат. Нали, то не е само рафтинга, тук целият район и горе на баните, на минералните, и тук до реката, ако щеш, палатки се правят, огън, музика, инструменти, рамбуки. В смисъл, става си парти и е нещо различно. Рафтинга, според мен, доби популярност и продължава да се популяризира поради тази причина, че час и половина някъде е екстремното, специално тук на Струма или на Арда, примерно 2 дена по 4 часа, фактически 2 дена ти се откъсваш от ежедневието. И хора, които седят зад компютъра, които са натоварени от бизнес срещи, те търсят някъде да забравят ежедневието. И къде можеш да го забравиш, освен като има някакво екстремно преживяване, когато ти се концентрираш върху него, а не върху ежедневието и бизнеса и сделките. И затова се популяризира. Като времето е така, как може да не си навънка? Излизаш от града, излизаш от този стрес, който и тази матрица, в която си непрекъснато, и влизаш в една друга матрица. На партите и на забавление, така чувстваш се свободен. Идват хора, които се страхуват и сами се опитат да се преборят с страха от водата, и това е начинът, по който успяват да се преборят, и след това са много доволни от себе си. На мен ми беше страх да се пусна в началото, но като влизаш, ти забрави всичко след това и само се вълнуваш от това, което става в реката. Ти прилива и водата, който тогава беше студено, когато го пипаш, но като вече си вътре, въобще не усещаш, че е студено. И вече като стигам на финала и слизаш, само оставаш с чувството, че искам пак да пробвам. Много е готино. Преди години с още двама приятели карахме от Девинска река през града, която минава и се влива в Въча. И карахме там. И единият се обърна, не можа да изкимотира техниката, която да излезе отгоре. И тръгнахме, събираме лодка, гребло и да влизаме пак в реката. И дойде един мургав събрат и пита: бата, вика, ще пускате ли по-надолу, нали, с лодките? Викам: да, що? Защото, вика, биеме риба с ток от трафопоста, сме извадили кабели. И така, нали, ако не беше станал този случай, може би 3 кайкари щехме да си плуваме убити от ток. Такъв хем е комичен, хем не е, нали. Супер чиста емоция и адреналин, дето забравяш всичко, въобще къде се намираш и си в реката, с водата, с хората около тебе, с природата. Съвсем в друго измерение отиваш. В Дания няма рафтинг, ние имаме националния отбор по рафтинг, но ние няма къде да тренираме в Дания, защото най-високото в Дания е 173 метра. И затова няма къде те тренират само на плитко. Много полезно, както виждате, природа. За децата е перфектно. Учат се на дисциплина, неща, които са им полезни в живота.